И така, Ана Матушек отново потегля на път с нейното Алпин. Синьото А110 е първата й любов. От раждането си тя е неразделно свързана с френската рали-икона. Най-голямата кола в нейната колекция е едновременно с това и голямата й любов. Матово-кафявият Т3 я отвежда на далечни места. Автомобил за голямата свобода. Истинската любов обаче е поделена между всичките й съкровища – мини, алпин, Т3 или голф. Всички имат своето място в нейното сърце. Преводач – Методи Петков. Тон режисьор – Ирена Христова. Текста четоха Адриана Андреева, Димитър Кръстев, Стефан Стефанов. Филмът е обработен в Dolly Media Studio.